Магарето, натоварено с сол. Радой Ралин. На едно магаре, натоварено с сол, пътят му минавал през недълбока река и то трябвало да я премине. Но се спънало, потопило се душия във водата, вследствие на което цялата сол се стопила и товарът му съвсем олегнал. Зарадвало се то, рипнало и като му ударила една кошия, стигнало крайната си цел. На другия ден, натоварено с юнгери, правило обратния си рейс. Като наближило реката, какво да види? Багери, елеватори, коли и десетки работници разкопават бреговете, забиват сонди надълбоко. Озадачено, магарето разпитало какво става и му отговорили, че вчера, след като вкусили солената вода на реката, решили, че под нея се намират солни залежи. Я лековити минерални бани, я солна мина. Затова правят геоложки изследвания. Прихнало да се смее магарето и му обяснило истинската причина, поради която водата добила солен вкус. Само да си посмял други му да кажеш това, нали ще смутиш народния ентусиазъм? Нали ще изкараш безумци уния, които предприеха разкопките? За разноските да не говорим, от тях си изкарваме възнагражденията. И за да удържи на обещанието си, ударили му 100 тояги по гърба. Добре, че било натоварено с юнгери, да не усетило толкова гробоболката. The donkey laden with salt. Радой Ралин. A donkey laden with salt had its way across a shallow river and had to cross it, but it tripped, sank up to the neck in the water, and as a result of which all the salt melted and the burden was completely lightened. It rejoiced, squealed, and running as if in a race, reached its final goal. The next day, loaded with sponges, it made its return trip. Approaching the river, what to see? Excavators, cars, and dozens of workers are excavating the banks, driving probes deep. The puzzled donkey asked what was going on and was told that yesterday, after tasting the salty water of the river, they decided that there were salt deposits under it. Healing mineral baths, a salt mine. That's why they're doing geological research. The donkey stopped laughing and explained to them the real reason why the water tasted salty. If only you dare say to others, are you going to disturb the people's enthusiasm? You're going to drive those who undertook the excavations crazy, aren't you? Not to mention the expenses. We get our benefits from them. And to keep its promise, they hit it with 100 sticks on his back. Good thing it was laden with sponges, so it didn't feel the pain so harshly.